Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Андрея Ушева се интересува дали двамата пилоти в един и същи отбор имат различни механици, ръководители, инженери и всичко останало. Да, имат абсолютно различни екипи от хора, които се грижат за тях. Механиците си имат отделно разпределение на функциите, има си хора, които се занимават с предната част на колата, с задната част, всеки един автомобил си има главен механик, има си инженер, който е в пряка връзка с стратегия на отбора, с шефовете на отбори, има си допълнително перформанс инженер, човека, който отговаря за скоростта на колата, защото главният инженер отговаря и за стратегията, и за цялата подготовка, и за връзката с пилота. Просто има действително всеки един пилот доста голям брой хора, които се грижат само за него. Сега има случаи, в които примерно механиците от едната половина на бокса помагат на колегите си в другата половина на бокса, защото да речем инцидента с автомобила на колегата на даден състезател е много по-тежък. Случва си това така. Преразпределение на задачите, но като цяло всеки пилот си има свой отделен екип хора, които се занимават с него. Помните какви бяха така, нека да не са скандали, но напрежението, което възникна в периода, в който Хамилтън и Росберг размениха екипите си, не по собствена воля, просто Тото Волф така реши. Никога няма да забравя един мой разговор с Рон Денис преди много-много години, когато той ми каза, че никога в неговия отбор няма да има пилот номер едно и пилот номер две. Защото ако има пилот номер едно, значи, че всички, които работят с него, са една стъпка по-високо поставени от тези, които работят с другия пилот. Нали? Неговия рейс инженер е по-добрия, неговия главен механик е по-добрия. Всичко това води до едно дебалансиране на отбора според философията на Рон Денис от тези години. Така че това е, което можем да кажем по този въпрос. Благодаря за него, ще бъдем отново заедно скоро.